Здравейте, приятели! Добър вечер! Казвам се Наталия Паличева, за тези, които не ме познават. В компанията съм от 3 години и активно ползвам уредите на Axioma Live. И тази вечер ще направим една презентация, която ще е първата от поредица презентации, които Showroom София организира. Основно с цел обучение, да навлезем малко по-навътре в самата материя на уредите на Axioma Live, за да бъдем максимално спокойни, когато ги презентираме, да бъдем въоръжени с доста възможности да бъдем убедителни, че наистина в ръцете си държиме уреди на 21 век, свързани с нашето здраве, с нашето благополучие, с нашата хармония. Тази първа презентация ще бъде повече за хора, които са регистрирани, които познават все пак уредите, и тя ще има за цел да обърне вниманието на базовите понятия, които обясняват метода биорезонанс. Може би някой ще попитат защо е необходимо това. Смятам, че е необходимо, защото на нас трябва да имаме повече инструменти, за да бъдем повече по-уверени в това, което споделяме, препоръчваме, защото наистина уредите са уникални. За тези, които пък сметнат, че много от нещата са им познати, нека да бъде една провокация, ако искат да се позадълбочат и да направят своите проучвания, обяснения за този метод, за да бъдат наистина така с едни гърди по-убедителни в това, което представят наистина за уникалността на тези уреди. Така че ще започнем с основните понятия, които съм убедена, че за всички са познати. Да, така е, но все пак нека да им обърнем внимание, защото те наистина са базата, на които се осланят самите уреди, самия метод. Така че първото е енергията. Всички знаем, че всичко в съществуването от природата до материалния свят е енергия. И ние действително сме огромна част енергия и много по-малко физическа част. Само това нещо, което ако го знаеме и го представиме на фона на това, че самите уреди са изключително енергийни, ни правят богати с това, което искаме да кажем за тях. Всичко е енергия. Това е един вечен танц на вибрации, формиращи Вселената. Какво е вибрация? Всеки човек може да се разглежда като съвкупност от вибрации на частица, молекула, клетка на нашите органи, които най-важното нещо е, че имат своя собствена индивидуална честота на вибрации. Всяка клетка вибрира с определена честота. Тази индивидуалност е изключително важна, за да представим и самия метод биорезонанс. Клетъчните вибрации образуват спектър с слаби електромагнитни вълни, които за всеки орган са изключително различни. И когато ние сме поставени в неблагоприятна ситуация, на стрес, на лоша храна, лоша вода, изобщо на емоционални състояния неблагоприятни, тази вибрация се нарушава своя баланс и се променя. На тази база реално се развива и самия биорезонанс като метод, който улавя и анализира честотата на електромагнитните вибрации на клетките и установява нарушенията. Много важно нещо. Той успява да установи тези вибрационни нарушения на нашите клетки и органи. Много важно нещо е да отбележим, че този метод, биорезонанса, има дълбока история и във времето, и като научни имена, които са се занимавали, които са го установили, което
прави метода така изключително богат и наистина стойностен. Още преди близо 150 години Никола Тесла открива, че импулсният прав ток с определена честота на импулсите може да убива патогените. И още тогава той дава една истинска мисъл, че ако искате да откриете тайните на Вселената, мислете в термини като енергия, честота и вибрации. Това, което действително, нали, е важно за нашата материя. След него откритието се доразвива от други учени, доктор Райф и Хулда Кларк. Много от вас са им познати тези имена. Те със своя труд оставят във времето списък с честоти за третиране на различни патогени. Основателят на биорезонанса се смята, че е немският лекар Фол. Фол е бил вдъхновен от работата на един американски физик, Кара Ли, който въвежда реално термина биорезонанс. Фол се стреми да разработи терапия, която използва електромагнитните вълни с определена честота за лечение на различни заболявания. Той твърди, че биорезонансната терапия може да възстанови хармонията в човешкия организъм, като коригира дисбаланса в тези енергийни честоти. И това твърдение негово го използваме и днес с много по-развити вече уреди в тази посока. Принципно биорезонансните уреди така могат да се кажат, че са два вида за диагностика, които улавят и анализират честотата на електромагнитните вибрации на клетката и установяват тези нарушения, които вече така един път споменах, могат до някъде да се обясни и биорезонансната диагностика с наподобяването и с принципите на традиционната китайска медицина, с които, нали, някои модерни модификации се диагностицират акупунктурните меридиани и точки. В смисъл, за да можем да си обясним и по този начин реално биорезонансната диагностика. Другото, устройствата на биорезонанса са биорезонансната терапия или така наречените БРТ терапия. От своя страна, те пък успяват да коригират честотата на вибрация, която вече е установила диагностичната част на биорезонанса и свеждат тялото в баланс. Така то само успява да се бори и да се самолекува. Като идеята е, че ако на организма му се подаде импулс с трептене или вибрация, за която говорихме, която е сходна с честотата на излъчване на здрав организъм, клетките пазят спомена за това, каква е нормалната им честота и бързо успяват да възвърнат своята нормална функция, което реално е вид оздравяване на това нарушение, което принципно се появява. Като общо ще спомена метода биорезонанс, нали, какво позволява този метод. По-голямата част го знаем това нещо, че той събира информация за функционалното състояние на тялото и неговите системи. В днешно време това нещо, особено при нашите уреди, това се случва за много кратко време. Другото нещо, което позволява е да се определи тази функционално и органично състояние на организма като цяло и отклоненията му в нормата в процеса на саморегулация. Създава база данни за статистически анализ и бързо и удобно оценява действието на лекарствата, предмети, дрехи и така нататък. Това са едни така обобщени
методи, които които съумява и позволява самия метод биорезонанс. Но всичкото това като общи понятия или общо представяне за биорезонанса е най-добре и най-полезно за нас да го претвърлим в биорезонансните технологии на Web Wellness, който грижата за нашето здраве става възможно най-достъпна и ефективна. И аз най-чисто сърдечно така ви каня на вълнуващо пътешествие, където да направим своя наистина информиран избор, напълно осъзнато, с поета лична отговорност към оптималното здраве, защото то наистина е най-важно за човека. И с тази прекрасна възможност, която ни е дал Axioma Life и технологията на Web Wellness, тази домашна клиника, ние с пълни шепи да можем да се възползваме, да можем да я предлагаме и да споделяме на хората, защото тя наистина има невероятни, полезни свойства, качества и защо държиме в ръцете си 21 век уреди, които просто не би било редно да ги държим изцяло и само за нас като възможност. Тук ще ви спомена основно само за предимствата ще говоря, които има Web Wellness, защото смятам, че знайки основните предимства на тази система, ние можем наистина да бъдем доста убедителни, можем да бъдем доста, аргументирани, когато хората не могат да направят своя избор. Защото в повечето случаи от моята практика виждам, че хората наистина не знаят от какво имат нужда. И колкото повече им даваме възможност да се замислят и правилните послания, избора за тях става по-лесен. Основните предимства на Web Wellness са доста, но все пак ще ги структурираме в няколко неща. Той първо наистина е резултат на дългогодишни изследвания. Това са 23 години опит в производството на хардуерни и софтуерни комплекси и лечебни методи в областта на рефлексологията, биорезонансната технология и енергоинформационната медицина. Смятам, че 23 години са сериозен стаж. Тази иновативна технология включва 34 ноу-хаута и единствената система в света, която е с пълен цикъл на тестване и профилактика, което е изключително важно нещо. Следващото нещо може би трябвало да води класацията, защото това го отличава изключително много от всички възможни биорезонансни методи. Това е, че се използва в работата си изкуствения интелект и облачните технологии. Няма друга към момента система, която да използва особено облачните технологии. Нещо друго, което трябва да се спомене и което прави тази система изключително жива и като жив организъм, това е непрекъснатия апгрейд, който се прави на биорезонансните честоти и програми. Това нещо е много важно, защото наистина живеем в много динамично енергийно време и всяка промяна, дори най-малката промяна на изместването на Земята от основната ѝ ос предизвиква колебание в честотите, което съответно нарушава и променя този тип технология. И не на последно място трябва да споменем, че действително този формат на един вид на домашна клиника я прави незаменима, достъпна
атрактивна и бих казала, че наистина е абсолютно конкурентна като най-добро съотношение цена-качество. Така че, имайки предвид тези предимства, ние наистина имаме сериозни козове в ръцете си, за да бъдем обстоятелствени, убедителни пред тези, които искаме да го споделим, на тези, на които искаме да ги убедим и действително да достигне до повече хора, да ни чуят повече хора на тази база. Основните устройства на програмата Web Wellness, те са ясни, Life Expert, който е за диагностика на състоянието на организма, Life Balance и на Life Balance Contact ще се спра, като уреди за профилактика и отстраняване на различните патологии. Разбира се, има много други, знаеме, тях ще ги разглеждаме в други презентации, ще се задълбочаваме. Тук просто искам само да наблегна наистина на най-базовите уреди и тяхните най-важни предимства пред всички останали, защото нас ни касаят реално те. Така, предимствата на Life Expert 3, и 2, бих споменала, стартирането, голяма част от нас познаваме Life Expert 2, вече Life Expert 3, провежда функционална диагностика на организма, оценката на тялото в 47 органа и системи може да се сравни като преминаване на 150 теста от 30 специалиста. Всеки може да се тества без да посещава болница, да има медицинско образование или други специфични условия, и то в реално време, пригоден е за домашни условия. Или това, което пак повтарям, нашата домашна клиника. Това е едно изключително важно преимущество. Аз, понеже така като личен мотив мога да кажа, познавам биорезонанса, ползвала съм го от години наред, семейството ми се лекува само на този, така основно да кажа, хайде да не е само на този, но основно с този метод. И когато видях, че има такава опция, такава възможност, че този метод да дойде в дома ми и да бъде на една ръка разстояние, не се поколебах и абсолютно нищо не успя да ме откаже към този момент, така че смятам, че това действително е едно изключително преимущество. Другото преимущество е това, че действително за изключително кратко време, за по-малко от минута, се получават голяма база данни за състоянието на организма, което също не е за подценяване. Най-важното, което пак ще спомена от преимуществата е, че базата данни се качват на сървъра. В самия сървър или в пространството има над 36 000 замервания, диагнози, в които към момента се прави сравнение с замерването на човека и се издава един съвсем точен и аналитичен доклад за състоянието и промените в организма, и то абсолютно в реално време. Самата апаратура дава възможност за чувствителност на организма към БРТ или тази биорезонансна терапия, как самия организъм реагира на тази терапия. Това е изключително полезно преимущество за този апарат. Следващото нещо, което лично мене изключително много ме е впечатлило и смятам, че никой не би го така отрекал, това е наличието на психосоматика. Психосоматиката, може би всички знаем, че основна част от проблемите ни на физическо ниво се заражда в емоционалните и други тела, които са реално подчинени на психосоматиката. Тук уреда реално отчита това състояние
и най-важното, има възможност да създаде комплекс, който да коригира. Все едно вкъщи да имаме на разположение винаги един психоаналитик или един психолог. За мен това нещо е изключително ценно и важно. Разбира се, има много други преимущества, които мога и да ги спомена. Това са профилактика, казване на алергените в организма, индекса на телесна маса, даване насоки за консумация на вода, което е изключително важно пак. Прави вега тест и електропултурна диагностика по метода на ФОЛ. Също едно звено много така сериозно преимущество. Да, там трябва да имаш медицинско образование, което пък за мен показва наистина отговорността на компанията за процеси и територии, които са важни, все пак специалисти да бъдат така коментирани, да бъдат анализирани от тях и изобщо използвани. И другото нещо, което е възможно да се направи по тази система и като едно преимущество, че генерира и създава комплекси на базата на замерването, и тези комплекси могат да бъдат използвани за директно коригиране на нарушенията, които е отчел биорезонансния уред. Следващия базов уред в Web Wellness технологията на Axioma Life, това е Life Balance, уред за активизиране и поддържане на вътрешните ресурси на организма. В него са вградени две антени, антипаразитни и хармонизиращи, които могат да бъдат програмирани с автоматични системи и комплекси, както казах. В синергия работят с Life Expert. Този уред, може би, така сте се сблъсквали, аз лично съм се сблъсквала с това, с въпроса. Добре, да обясни ми как може един висящ телефон на гърдите ти да те лекува или пък още по-странно да те почиства от патогените в организма. И обяснението е точно тази антипаразитна антена, която съществува в него. Моето лично обяснение, което аз им давам, че там са заредени честотите на вибрация на патогенните организми и когато те резонират и ако има такъв тип честота в нашия организъм, те влизат в резонанс и на мембранен принцип се унищожават в организма. И на тази база, реално на енергийно ниво, независимо къде се намират патогените в човешкото тяло, ние с този уред можем да ги унищожим. Естествено, трябва да се подхожда отговорно към тези програми, защото измирането на патогените в организма създават доста токсични отпадъци, които трябва да имаме предвид. Трябва да можем да консултираме хората и да препоръчваме задължително детокс след пускането на такива програми, изобщо на почистване, но просто механизма да им се обясни на какъв принцип реално и защо те действат, а в хармонизиращите са пък на принципа на обратната честота на нарушената се пуска, за да може действително чрез резонанса да се изправи и да се балансира и по този начин организма и клетката да може да се балансира, за да може да се прояви така нареченото и желано лечение. Тези апарати хармонизират и енергията, подкрепят възстановяването на енергията и най-важното е, че те действително работят в синергия с Life Expert 3, уреда, който диагностицира, който създава този комплекс за корекция и за балансиране на клетката и това устройство наистина е в пълно състояние да промени и да подобри нашето здравословно състояние.
Life Balance Контакт също е изключително уникален. Съчетаваш в него ендогенно и екзогенно действие върху организма. И при него, благодарение пък на директния контакт, той стимулира собствения ресурс на организма, многократно по-силно от съществуващите аналози. За него така е си известна думата, че той е апарат за бърза помощ и действително е така. Но много силното в него реално средство е това, че действително той използва ендогена. Ендогена това е вътрешните причини за организма, образуващи се в организма. Това е вътрешната ни, вътрешните причини, които имаме, и съответно и екзогена, който е пък произлизат от външни причини за организма. Така че тези два фактора изключително силно въздействат наистина на организма и за това смятам, че го правят така един от уникалните уреди и действително всеки смятам, че трябва да го има вкъщи, защото при нужда може наистина да се изключително бързо да се въздейства на състоянието. Това като общо беше така бързото представяне на продуктите, на биорезонанса, основните понятия. Надявам се да съм била така полезна или пък ако много от нещата сте ги знаете, просто действително да ги вкарате в вашето така, във вашето презентиране на уредите на Axioma Life и на системата Web Wellness, защото колкото по-знаещи сме по тази тема, колкото по-мотивирани сме и така снабдени с повече информация, смятам, че можем да бъдем по-полезни на хората. И така, моето послание към всички вас е наистина да бъдем по-уверени, да направим нашите усилия да бъдем по-уверени, за да управляваме бъдещето си по-спокойно. И нещата, които бих искала да ви кажа, че наистина бъдете уверени, че сте на правилното място в точното време, с правилния ресурс напред във времето. Наистина ресурса, който имаме в лицето на уредите на Axioma Life и технологията Web Wellness, смятам, че сме изключително напред във времето. Смятам, че е хубаво да бъдем благодарни на тези, които ни се доверяват, защото с тях действително дигаме вибрациите и стигаме до повече хора за повече здраве и просперитет. А пък на тези, които не ни разбират, все още ни отказват, просто нека да не им се сърдим. Те имат самите още доста път да изминат до тях. Така че ще имаме и едно прекрасно събитие, което се организира от Showroom София. И смятам, че е хубаво и да не кажа задължително да присъстваме на него, за да се насладиме на тези прекрасни лектори, от които много можем да черпим, можем да набавим много знания още, да видим какви са тяхните перспективи във фирмата. Така че ви каня наистина на едно специално събитие и нека да поканим повече хора, за да достигнем много повече, до много повече хора и до много така повече, наистина да дадем повече информация за тези неща, осветлена, за да вървиме към едно по-добро бъдеще и време с по-здрави хора и с по-усмихнати и доволни. Това е от мене за тази вечер по презентацията. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм била полезна. Ако имате някакви въпроси, мога да споделя с вас. Ако така
мога да споделя наистина резултати от моята практика, от това, което аз ги ползвам в семейството си. Изключително много. Така че давам думата на вас. Петя, може би е хубаво първо тя да се включи и да каже някои думи. Изобщо, ако ме чуваш, Петя. Чувате ли ме? Ами аз ще взема думата, докато Петя се включи. Здравейте на всички! Вярвам, че с всяка следваща презентация ще бъдем все повече и повече. Натали, благодаря ти, сбъдна моята мечта и оправда усилията ни за последните няколко седмици. Показа наистина тая визия, която всички бих искала да виждат и стандарта, който Axioma Life ни дава. Беше перфектна. Благодаря ти наистина. Добре. Да, много добре се справи. И това е. Не знам колко има нови хора тук в стаята. Резултатите си идват, когато човек вярва в нещо, което наистина е бъдещето и наистина трябва да го пазим това, защото това са технологии, които са изключително чувствителни и ние трябва да имаме един различен поглед, една различна етика, не само към себе си, но и към самите инструменти, които компанията ни дава. И спирам до тук, защото аз толкова много си ги обичам и толкова много ме въодушеви и вдъхнови с твоята презентация, че сигурно може и да ни млъкна, но давам възможността и някой друг все пак, нали, да изкаже, да даде обратна връзка за това, което преживява в тези 30 минути. Благодаря ти, Дари. Наистина сме тръгнали по така хубав път, мисля, и се надявам да го осъществим категорично. Аз не се надявам. Вярвам. Да. Натали, благодаря ти. Беше много изчерпателна и наистина каза много готини неща. Благодаря. Благодаря ти, Ани. Натали, аз искам да се включа. Много ти благодаря. Наистина беше изчерпателно. Научихме доста неща, които допреди трябваше да си ги преповторим за нещо, което знаем или не, но аз искам да споделя резултат от ползването. Днес бях дигнала кръвно, което беше 170 на 110 и с биорезонанс, лайф баланса, 3-минутна програма, 2 пъти без да пия хапче, стана 135 на 90, което мисля, че е прекрасно. При мен високото кръвно е в резултат на стрес, не е в резултат на физически промени и не пия хапчета по принцип, по този начин си го поддържам в границите на нормалното. Чудесно. А Нади, коя програма използва? Ами трябва да я погледна, има една, която е за високо кръвно от хармонизиращите. 3-минутна е. Супер, много ти благодаря за резултата. После ще погледна кой номер е, но в момента не мога да кажа. 100 и нещо. 139 или 129, нещо такова беше. Имам и много други резултати, но този, нали, от днес така съвсем пресен, затова искам да го споделя. И кажете и вие какви резултати имате. Може да имате резултати, които са интересни за другите и биха искали да ги чуят. Аз имам едно предложение. Да почнем да правим записи на срещите, защото нещата, които говориме, не се повтарят и е хубаво да си имаме така ни записи, за да може да ги пускаме на наши хора, да видят и да чуят какви резултати наистина имаме с тези прекрасни уреди. Така че хубаво е да видим как да си пускаме записи, за да може наистина записите да достигат и до много хора. Напълно съм съгласна. Да. Аз наистина това е моето предложение, защото наистина нещата, които, нали, говориме, те ще стават още по-добри, т.е. нали, ние ще продължаваме да се учиме,
но нещата по някой път не се повтарят. Тоест, нали, днес казваме едно, другия път, нали, може да не го кажем. И аз мисля, че наистина е хубаво да си правиме запис, поне на човека, който говори, и след това за резултатите. Защото, да, тук сме малко хора, нали, 6-7 човека сме, но всеки от нас съм убедена, че има много резултати. Аз лично имам много резултати, мои клиенти също имат много резултати и ние сме цяла енциклопедия. Значи по отношение на записа, това беше една политика с Петя, която сме взели категорично. Това е с цел да може да имат хората стремеж да учат и да влизат в срещите. Защото когато има записи, те казват, щом има запис, аз ще гледам записа. Целта е личния контакт тук и разговора с хората. И за това на този етап от време, да. Да, това е наистина много ценно, което го казваш, но, например, ето днес аз имах среща с една нова дама, пуснах информация за продуктите, тя не може да влезе да слуша записа, но да, както прецените, но аз мисля, че наистина е хубаво, но нали, всеки има право на избор, да. Така е, права си. Нали, нещата, които нали, смисъл тук се случват и нали, си ги говориме, смисъл си остават нали, за хората, които са влязли, но пък да. Добре. Целта е да има преживяване, защото когато има преживяване, нещата са истински и няма да има онова, към което се стремим в момента да излезнем. Да, абсолютно, да. Ето, аз също днес имах много работа, но влязох. Просто исках да подкрепя Натали и за мен това е много важно. И успях, благодаря ти, за което наистина подкрепата е много важна. И може би тази презентация е началото от презентации, точно с тази цел да се научим да се подкрепяме, за да ставаме все по-уверени. Увереността е много важно. Увереността е много важно, защото действително уредите не са играчка, както го споделяме. И е много важно консултинга да е издигнато на доста по-високо ниво, за да бъдем максимално полезни за хората. Защото нали, не е оправдано да сме така на повърхността. Доста са дълбоки уредите, както казват Дари, и трябва наистина да се отнасяме доста отговорно с тях. Абсолютно, и с хората, на които ги предлагаме. Така е, да. Резултатите са най-важното нещо. Факт е, историята, живата история на човека и резултатите са нещото, което действително най-много мотивират и най-много съблазняват. Но така, получавайки увереност и от знанията, мисля, че ще ставаме все по-силни и по-полезни. Всъщност записа е по-важен за този, който води презентацията, съдейки по едно от моите обучения на училището на Суперскок, доколкото да се чуете как сте звучали и да промените дикцията и словореда на думите, т.е. да се научите да се изразявате по-кратко и ясно, да не сте обстоятелствени. Но в никакъв случай записа не би трябвало да бъде за консултация. Да, на други хора. Аз, например, Чаках Мита да се появиш. Петинка, аз мога да споделя един резултат, който за мен беше феноменално и до някъде той ме накара да почна да ползвам уредите, които имаме. Съвсем на майтап, нали, почнах да си правя една програма, която просто ми излезе за гъбички и плесен. Нали, след това правих детокс, гъбички и плесен, правих кандида и паразити. Имах едно израстъче, което беше на кожата. И почнах да си ги пускам през ден, през два, нали, ако са гъбички и плесен, прави детокс, гъбички и плесен, след това прави детоксикация, след това пък на другия ден в по-другия ден пускам кандида и паразити, нали, детокси там. Ами да ви кажа ли,
на майтап или наистина това нещо вече го няма на кожата ми. Така че пробвайте. И за мен такова лайф бютито го разхождам вече с мене си. Чудесно. Това за гъбичките уникален резултат, как израстъка изчезнал. Значи ти си имала там гъбички и плесен, явно нещо насъбрано. Явно. Аз не знах, защото го гледах от няколко години, нали, че расте това нещо по мен. И се правих, че не го виждам. Нали, то е и другия страх, който да отидеш на доктор, да ти кажат, нали, какво е. И се правих, че не го виждам. Правя, че не го виждам. Обаче викам, дайте да пробвам, защото бях ги купила от няколко месеца тези всичките уреди почти имам. Но все се правих, че не ги виждам. И викам пък, в крайна сметка, дала съм толкова пари, дайте пък да пробвам да видя какво се случва. И си направих експеримент и мога да кажа, че експеримента с мен е много добре. Препоръчвам с две ръце. Уредите са наистина феноменални. Аз също мога да споделя, даже от тази седмица, сина ми е с някаква, най-вероятно, бактериална за мен инфекция. Оказва се, че явно от фитнеса ходят на фитнес тук с едно приятелче. Понеже и двамата по едно и също време се разболяха, вероятно от някъде са го хванали. И абсолютно веднага започнах с Life Balance контакта, пуснах му бактерии и вируси, детокс и той просто буквално за 2 дена приключи проблема, докато другото дете в момента е с отит за 4-5 дена. И там няма друго обяснение, нали? При положение, че само това съм ползвала като лечение. Така че действително апаратите работят много, много сериозно и не са за подценяване. Лично аз мога да разкажа и още едно нещо, което ми се случи. Дали пак нали, случайно или не се усетих. Бях на почивка преди няколко дена в Велинград и с човека, който спрах в стаята, отиват нали, там при докторите да му мерят кръвното, ама някъде 180 нещо дигаш. Просто, но нямаше симптоми, нали, че има някакви проблеми, замайване, главоболи, повръщане и т.н. Отиде при докторката, дадоха и едно хапченце, върна се, след 2-3 часа, там 4 часа, отива да я мерят 200. И си приказвам и те, и аз искам, добре, имаше някаква диагноза, какво са ти казали, нали, щом пишеш някакви капчета за високо кръвно, какво се случва, и тя ми казва, че имам хипертония. Викам, чакай сега. И почвам да търся по Life Balance, дали има такава програма. И намерих програмата и викам, сега почваш през няколко часа, почваме да я пускаме, 3-4 пъти я пускахме на ден. Да ви кажа ли, че на втория-третия ден докторите бяха доста притеснени, но смисъл такъв, че на втория-третия ден всичко се нормализира. Жената даже почна нали, да ходи да уринира доста често така в тоалетната, където това помогна нали, за смъкването на високото кръвно. Така че и там видях резултата, където докторите се чуиха какво да я правят жената. Работят, наистина работят.